Господин Цветков, как ще коментирате вашето отстраняване от поста председател на Сметната палата? Моето отстраняване вече беше коментирано от Конституционния съд, който се произнесе, че той е противоконституционно нарушение на закона за Сметната палата и затова бях възстановен като председател на Сметната палата. Но поради друго решение на Народното събрание от 7 юли тази година, по силата на което за изпълняваш функциите на председател на Сметната палата беше определена обществеността на Черна Пожара, на мен не ми е позволено като председател на Сметната палата, като действащ председател на Сметната палата, редовно избран, да изпълнявам своите пълномощия. А как определяте пък това действие? Отново го определям като противозаконно действие, нарушение на законите и на правовия ред в държавата. С какви мотиви не сте допускан до Сметната палата? Не съм допускан в Сметната палата поради причини, които изтъкнах на пресконференцията. Първо, че ще дам гласност на одитния доклад за извършен одит на фонда за гарантиране на влоговете в банките. Второ, ще дам същия доклад на минерални бани Хасково. И ще коментирам някои прекратени, но безправно основание, прекратени административни наказателни преписки. Да, но се твърди, че вашето отстраняване е вследствие на скандала Нексо, финансирането на Демократична България. Това са неверни твърдения. Знаете, че Сметната палата изпълни своите правомощи и своите задължения и отговорности по отношение получените дарения не от Нексо, а от фирма, от служители на фирма, която имат един същ собственик заедно с Нексо. Тези дарения, които са получени, те са за Да България, са публикувани от Сметната палата в единия регистр по изборния кодекс. Не сме скрили тези дарения, ние ги публикувахме, така те станаха обществено достояние. А впоследствие са били проверени тези дарения при извършен одит от Сметната палата. Сезирате ли политическа намеса във вашето отстраняване? Казахте името на Рамадан Аталай от ДПС, който е влизал в Сметната палата 2 дни след вашето отстраняване от парламент. Вече неколкократно казах, че моето отстраняване е политическа репресия спрямо Сметната палата, спрямо независимостта на Сметната палата. Какво следва от тук нататък за вас? Не съм мислил конкретно, тъй като до момента, включително и сега, съм също председател на Сметната палата и не съм се замислил какво ще предприема от тук нататък. Очаквам парламентът да избере новия председател на Сметната палата, за да се прекрати вече официално моя мандат и тогава ще потърся нови професионални предизвикателства. Тоест, вие сте председател на Сметната палата към момента, но не сте на работа. Точно така. Аз съм в момента председател на Сметната палата, ще получи заплата на председател на Сметната палата, но не ме допускат на работа.